Споминал се един човек и се озовал в небесното царство при свети Петър. Понеже човекът бил добър на земята, хората го обичали и всеки с добра дума го посрещал и изпращал. Затова свети Петър го настанил в рая. Човекът благодарил, но пожелал само за малко да види какво е в ада и дали е толкова страшно. Помолил да отиде само за малко да надникне. Изпълнили молбата му, когато погледнал на ада през вратата, видял богато подредени и отрупани с храна маси. Хората седяли около масите, но никой не ядял, защото храната била прекалено далече от ръцете на грешните. За да я стигнат, те разполагали само с две дълги клечки. Когато някой се опитал да вземе залък от масата и да го поднесе към устата си с клечките, те се оказвали толкова дълги, че нямало как да ги завъртят, че да стигнат да захапят залъка. Погледнал с мъка човека как хората страдали от глад и ги съжалил. Какво да прави, върнал се в рая. И когато се отворила портата на седмото небе, вътре хората били усмихнати, спокойни и щастливи. Те имали същите дълги клечки за ядене, но всеки на масата хранил човека срещу себе си. Добро утро в Пътеки! Днес темата ни е свързана с храненето. Банален, но и винаги актуален въпрос. Поканили сме Нели Павлова, клиничен хранителен терапевт и психолог и специалист по добрата храна и добрата линия, за да ни нахрани доволно и предоволно по най-здравословния начин, така че ние и нашите близки да се чувстваме сити, здрави и красиви. Започна учебната година, а с нея и края на лятото. Всички вече сме обратно в офисите и на работните си места. Как се храним в училище и в офиса, само ние си знаем, защото стресът никак не е малко. Нели Павлова живее в Лондон и е тук специално, за да ни даде някои важни съвети, свързани с ежедневната радост на всички ни, а именно храната. Албена Атанасова ни е подготвила полезни съвети, свързани с билките. Пътуваме до неземно красиво и вкусно кътче, а Мила Боги и малкия Алекс ще ни дадат своето мнение по темата. Преди всичко да видим какво здравословно ни е приготвила Петя Штифлер и продължаваме. Здравейте! Възможностите за експерименти с чия са безкрайни. Ако ви се иска нещо вкусно, бързо, засищащо и здравословно, това е вашата закуска. Аз съм Петя Штифлер. Поздрави отдалеч! Чия пудинг с сини сливи. От предишната вечер кокосовото мляко се разбърква с чията. Една супена лъжица мед и ванилията. Оставя се в хладилник. Почистените от костилки сливи се пюрират с останалия мед и канелата. В купички се разпределя от двете смеси, като между тях и отгоре се поръсва с филираните бадеми. Да ви е сладко! Нели Павлова е клиничен хранителен терапевт и психолог и основател на първата по рода си нутриционално-психологична клиника. Мисията ѝ е да даде възможност на своите клиенти да създават положителни промени в храненето и начина си на живот, да се умеят да ги поддържат трайно в дългосрочен план. Тя използва цялостен подход, който се основава на зависимостта между храненето и психологията. Работи с деца, които имат различни здравословни проблеми, често свързани с ендокринологията, имунното здраве, неврологичното благосъстояние, психичното здраве и хранителните разстройства. Притежава регистрация към Британското психологическо дружество,
както и почетна бакалавърска степен по психология, последвана от магистърска степен по здравна психология от City University в Лондон. В момента приключва и докторска степен по медицинска психология от престижния King's College в Лондон. Завършва 4-годишна специализация по клинична хранителна терапия, придружена с интензивна клинична практика. Нели Павлова работи като лектор в Лондон Саутбанк Юниверсити и има няколко научни публикации в британски специализирани издания. Добре дошла, казвам, на красивата ни гостенка днес, Нели Павлова. Добро утро, Нели, добре дошла. Здравейте, благодаря за поканата. Много ми е приятно да си поговорим днес. И на нас така, започвам от най-баналния въпрос. Защо ни е важно да се храним по определен начин, определени правила, особено в офиса и училище, където прекарваме най-голямата част от деня ни? Ами ти самата го каза, там прекарваме най-много време от живота си като цяло и съответно имаме време да изградим добри навици вместо лоши, когато сме и в училище, и на работното място. А и като цяло начина, по който се храним на тези места, определя начина, по който ще се чувстваме и съответно начина, по който не само ще мислим и ще функционираме психологически, но също така и начина, по който тялото ни ще работи. Затова е изключително важно да изградим правилните навици на тези две важни места. А кои са основните стъпки, за да започнем да се храним здравословно, когато сме на работа и да повлияем и така на децата си, които да последват нашия пример след това? Ами, доста често виждам как хората от днес за утре буквално решават, че ще променят хранителните си навици, което не е начина, по който всъщност може да гарантираме една дълготрайна и успешна промяна. Затова на първо място е да изградим едни реални цели, когато решим да започнем да се храним здравословно. Тоест да бъдат бавни и плавни стъпки, отколкото да се фокусираме върху това да променяме цялото си меню от днес за утре. Също така е много важно да се постараем и да позволяваме на себе си малките неща, които обичаме, защото в крайна сметка живота е удоволствие, не трябва да бъдем обсебвани от здравословната храна, защото минаваме малко в екстремни граници, когато прекаленото здравословно става нездравословно. Така че е изключително важно да бъдем плавни в промяната на навиците си и съответно това ще гарантира една дълготрайна промяна. А какво може според теб и според науката да ни провали, когато се опитваме да се храним здравословно? Доста често, всъщност скорошна публикация излезе в престижното списание Нутриенти, което показва, че всъщност липсата на време, без да се учудваме, разбира се, умората, липсата на достъп до здравословни храни биха попречили на промяната. Но именно моята работа, аз винаги изхождам от позицията да идентифицирам кои са личните пречки на човек, които биха му попречили да се храни здравословно и съответно да направим план по какъв начин той би ги избегнал, за да може те да не са пречки, а да са идентифицирани причини, които всъщност ще работят заедно с него по пътя на промяната. Но като цяло, мисля, че един добре реално съставен план с плавни промени всъщност от гледна точка на здравословното хранене би бил доста полезен за човек и доста лесно за прилагане. Можеш ли да изброиш храни, които е добре да избягваме, за да можем да се храним много по-здравословно? Да, разбира се, но аз винаги изхождам от позицията какво трябва да се храним, отколкото по какъв начин да елиминираме храни от менюто си, защото доста често срещаме в пространство как не трябва да ядем определени храни и се фокусираме върху негативното на такъв тип начин на хранене, какво трябва да избягаме. Докато ако се фокусираме върху това какво трябва да приемаме, разбира се, че ще остане много по-малко време да приемаме вредните храни, но като цяло храните богати на наситени мазнини са тези, които със сигурност трябва да бъдат избягвани. Т.е. пакетираните храни, снаксове, чипсове, които доста често преобладават в менюто на децата и на работното място, защото са лесни за консумация на първо място. Но също така храни бедни на фибри. Ако се опитаме да заменим такъв тип прием с, да кажем, храни богати на ненаситени мазнини, като зехтин,
омега-3, които са полиненаситени мазнини, като риба, ядки и така нататък. Те също са лесни. Основно ядките, рибата може би не е толкова лесна за консумация, но ядките и такъв тип малки закусчици могат да заменят спокойно приемане. Бързите хапвания. Бързите хапвания. Абсолютно. А иначе в едно дневно меню ти какво би препоръчала да намира по-често място? Ами на първо място фибрите са така нутриентите, които в повечето случаи липсват в режима на хората. Т.е. фибрите идват от комплексните въглехидрати, като кафяв ориз, киноа, плодовете, зеленчуците. Т.е. проучванията показват, че ако средно се изисква от човек да консумира около 30 грама фибри на ден, то хората често консумират по 15, което съответно има влияние и върху менталното здраве, и върху физическото здраве. Така че като цяло да, това е. Да. Мнението на науката за глутена напоследък става все по-актуален, нисковъглехидратните диети. Значи, по принцип, нисковъглехидратните диети конкретно са създадени, тази въпросната кето диета е медицински създадена за деца с епилепсия, т.е. тя не е създадена за да бъде използвана от масовата публика. И съответно, ако прочетем научните проучвания, ще видим, че твърдо се препоръчва такъв тип режим да бъде спазван под медицинско наблюдение, защото то е опасен, така доста често се асоциира с камъни в бъбриците и такъв тип неща, защото затруднява функцията на, на бъбриците. По отношение на нисковъглехидратните диети, да, това е по отношение на коя беше? На глутена. На глутена. Глутеновите зависимости, да, алергични състояния. Да, ами много са редки, значи това отново е една добра маркетингова стратегия да могат да продават по-скъпи продукти, но глутеновата нетолерантност е доста рядко срещана. И така човек трябва... Хората, които я имат, виждат симптомите. Да, им хора също така, които реагират на глутена, но нали, изхождаме от позицията, когато той бъде заменен, дали те също няма да реагират към... Все пак безглутеновите продукти имат доста заместители, т.е. дали симптомите така няма да бъдат еквивалентни. Да. А може ли и кога здравословното хранене да прерасне в нездравословно? Да, абсолютно. И тук може да не изхождаме само от позицията на орторексия или на психологически проблеми. Орторексията е когато човек обсесивно се храни само с здравословна храна. Но тук дори с малки промени в така, ако се стремим само към здравословното хранене и, например, сме в дадена социална ситуация, в която сме на ресторант и един вид изградили сме си правила около живота с какво трябва да се храним и какво не съответно. И това, да кажем, менюто в ресторанта не удовлетворява тези въпросни правила. Съответно, това създава стрес и доста често, нали, това е една предпоставка да се изолираме от ситуацията, социалната ситуация, в която сме, да се концентрираме върху храната, което, разбира се, отнема моментите ни с хора. Тоест, трябва да намираме и радостта и във всяка ситуация. Абсолютно. Не да сме прекалено концентрирани само върху здравословните навици, които по принцип следваме. Абсолютно, на 100%. Аз винаги казвам човек, че трябва да си позволява нещата, които обича, защото в крайна сметка това са отбосвия. Това е живота. Да. Абсолютно. А как влияят ограниченията около храненето и храната на психиката на децата ни? Значи, това е много важен въпрос, защото в крайна сметка хранителните навици се изграждат в ранна детска възраст. И ако едно дете е заобиколено от това какво не трябва да се яде и това един вид нали, да иска хипотетично сладолет и родителите да му кажат, ами не може да яде сладолет. Да? Тази храна за детето става, един вид се култивира, тя става една забранена храна, както знаем. Забранените неща са много по-вкусни. Тоест, когато тази храна се издигне в култ за детето и то започва да изпитва такива емоции, желания към нея, това в дългосрочен план е проблем. Защото в момента, в който детето бъде оставено самостоятелно и се изгради като самостоятелен човек, то получава един такъв вътрешен конфликт. Окей, аз знам, че тази храна не трябва да я консумирам, но в същото време искам да я консумирам. Тоест, какво трябва да направя? И това в дългосрочен план доста често наблюдавам при хора с хиперфагия, хора, които преяждат често с храни.
е доста често срещано да именно такъв тип забрани от детството. А тогава как е най-правилният начин да говорим за храна пред децата ни? Ами, като цяло, ако не бихме желали детето да консумира дадена храна, да обясним защо не бихме искали да я консумира. Вредна е, и не точно, не бих казала думата вредна е точно, но какви са последиците от честата и консумация? Защото, ако сме реалисти, хапването на една-две вафли на седмица на никое дете не може да навреди, нали така? Но ако то знае, че в менюто е редно да присъстват повече плодове, като плодове и зеленчуци, и също да си хапва от време на време въпросните забранени храни, защото, да кажем, те не са богати на хранителни вещества и съответно няма да имат ползотворно влияние върху тялото му. Това е по-правилният подход, защото по този начин детето разбира защо не трябва да ги консумира и в същото време не са забранени, както казвам, не се култивират. Може ли да кажем, че начина ни на хранене се отразява и на качеството на работа на работното място? На 100%. Мисля, че повечето хора ще се съгласат, че ако си хапнем повече на обяд, след това деня не някак си... Не ми се работи. Да. Деня някак си спира, летаргията ни обхваща, така че със сигурност. Но тук е редно да споменем, че особено хората на работното място, които са забързани и няма достатъчно време, са склонни да пропускат хранения, склонни са да имат оправданието, че нямат време за закуска, нямат време за обяд и така нататък, което всъщност е чудесна предпоставка да изградим ни лоши хранителни навици, независимо от това какво се храним. Защото в крайна сметка, ако може да имаме перфектния плануван режим за хранене, но ако той не е консумиран в точната част на деня, когато хормонално сме предпоставени да обработваме храна, някак си нещата това се обесценяват. Това е интересно да се отбележи кога се счита най-хармоничният период за хранене и закуската препоръчва ли се, вечерята трябва ли да я избягваме. Според науката какво казва в този аспект? Ако гледаме глобално науката, защото винаги ще има индивидуални проучвания, които показват, че дадени хранения трябва да бъдат избягвани, но науката е категорична, че закуската трябва да присъства в менюто на човек и не за друго, защото човек се събужда от високите нива на кортизол, който е хормон на стреса. Това е нещо, което ни събужда. Единственото нещо, което всъщност може да намали този кортизол и съответно да балансира тялото е приема на храна. Кога мислиш, че човек разбира, че вредното хранене вреди на работата му? Ами, надявам се го разбере не прекалено късно, защото в крайна сметка, ако да, има случаи, в които хората се хранят изключително вредно, което води до така нарушени физиологични процеси, както и психологически проблеми. Тоест, може би първите симптоми, така да ги наречем, на неправилно хранене, е когато се чувстваме летаргични или по някакъв начин забелязваме как начина ни на хранене не е приятел с продуктивността ни, т.е. ако хапваме нещо и съответно след това се чувстваме демотивирани да си свършим работата, това може би са първите индикатори, които човек трябва да се замисли какво хапва. Кои са най-честите случаи, при които хората те търсят за консултация и помощ? Основно за момента работя с хранителни разстройства, основно прияждане, така наречената хиперфагия, както и с анорексия, булимия. Но също така и обичам, много харесвам да работя с хора, които са хронично диетуващи, аз така ги наричам, т.е. хора, които са постоянно на определени режими, все неуспех или има някакъв вид успех, но всъщност той бъде прекратяван след като режима завърши и така се възвръщат въпросния йо ефект. Обичам да работя с майки по време на бременност, защото все пак това е един чудесен момент, в който жената може да промени навиците си към по-здравословни след раждане. Така че това са основните групи хора, с които работя. Които търсят твоя съвет. Нехайни ли са хората към храната, която си купуват и консумират? Как мислиш? Мисля, че нехайните хора, изхождайки от психологическа гледна точка, не ме притеснява толкова, колкото ме притесняват хората, които не са нехайни. Сега ще ти обясня защо. Нехайните хора, по някакъв начин, ако им предоставиш... Нали, говорим за хора, които са готови за промяна, защото това е много ключово при промяната към здравословен начин на живот.
но нехайните хора подлежат на промяна на навиците си. Докато тези, които не са нехайни, са прекалено информирани, прекалено така обладани от вярвания и да, какво са чули, колко е достоверно, нали вече... Тоест за тях трябва да се повече мисли. Да. Така че може би балансът е между нехайството и ненехайството. Някъде по средата би била оптималната зона. Прекъсваме за малко нашия разговор, за да видим какви са вдъхновенията на Мила Боги по темата за здравословното хранене и продължаваме в студиото. Здравейте, аз съм Мила Боги или само Боги и днес ще се радвам много да ви разкажа малко повече за това как можем да се храним по-отговорно и защо всъщност е важно да го направим. Не е изобщо изненадващо, че за хората, които работят в офис или пък ходят на училище, е трудно да се хранят пълноценно и здравословно. Животът на бързи обороти, препускането от задача в задача или пък от междучасие в междучасие дори, прави така, че времето все не ни стига. Не ни стига не само да се нахраним бавно и спокойно, но и изобщо не успяваме да направим правилния избор на храна. Търсим си все нещо готово и лесно, което да си хапнем бързо и на крак. Не се замисляме откъде идва храната ни, кой и как я е произвел. Забравяме, че храната е в основата на почти всички болести. И забравяме също, че земеделието и производството на храна са в епицентъра на големите екологични проблеми в днешно време. Малко числа. Глобално, консумацията на месо се увеличила с 4 пъти за последните 50 години. Отглеждаме и колим 74 милиарда фермерски животни всяка година. За всеки един човек на Земята това са цели 10 животни. Половината от използваемата земя на планетата произвежда нашата храна, а от тази половина цели 83% използваме, за да произвеждаме месо и млечни продукти. И въпреки, че влагаме толкова ресурс в отглеждането ни на храна, годишно всъщност ние изхвърляме 1/3 от произведената храна. С тази храна всъщност бихме могли да нахраним 815 милиона гладни хора в света. И вследствие от това неконтролируемо използване на ресурсите, последните 100 години, горе-долу откакто е открито и синтезирането на торовете, хората подлагаме плодородните почви на такъв тормоз, че те вече са започнали да ерозират, да губят плодородието си, да изсъхват и животът в тях изобщо да изчезва. Правим това без да си даваме ясна сметка, че вредим не само на околната среда по този начин, но вредим и на самите себе си. Истината е, че тази бързо отгледана храна, наторявана с синтетика и пръскана с пестициди, пропътувала хиляди километри, за да стигне до чинията ни, има поне с 50% по-малко хранителна стойност, което, както се досещате, се отразява директно върху нашето здраве. А как всъщност би могло да бъде? Ако си спомним, че всеки наш избор на храна е от значение и чрез него побутваме системата в правилната посока, можем да направим промяна. Всяка хапка, сложена в устата ни, е възможно да покажем уважение, отговорност към самите себе си и живота, който ни е заобикаля. Също така, храната не е само здраве. Тя е заявка за нашата идентичност и вярвания. Сега съм ви подготвила няколко простички съвета за това какво можем всички ние да правим, за да се храним малко по-отговорно, като моята приятелка Ани от Wholesome Boho Life, която е истински посланник на здравословното и отговорно хранене, ще допълни съветите с нейните прекрасни видео и фотокадри, които мен лично истински ме вдъхновяват. Как да се храним по-отговорно? Хубаво е да се храним бавно и с огромно удоволствие към храната, както и да внесем колкото се може повече цвят и красота. Важно е да не изхвърляме храна. С какво да се храним? Добре е да наблегнем на растителната храна, на зеленчуците, на суперхраните и да намалим употребата на месо, захар и мазнини. Често хората питат и откъде да взимат храната си. Хубаво е, когато си избираме храна, да избираме локално произведена храна
или поне да е такава, която е свободно отглеждана, дори био, защото биохраната се произвежда с огромна отговорност към нашите почви. Ако пък сме съвсем отдадени на каузата да се храним отговорно, можем дори да си направим собствена градина. И най-хубаво е да не забравяме никога, че хубавата храна е хубав живот. И изборът е наш. Не ли как най-лесно да се научим да разбираме тялото и това, което то иска, но и това, което не му е вредно? Ами тялото е чудесен индикатор, когато не харесва една храна. Нали ще започнем да имаме както, например, храносмилателни симптоми до някаква степен или промени в настроението, между другото е така един от най-основните незабележими често симптоми. От храненето се променя настроението? Абсолютно, да. Съм забелязала. Може би не, но когато... Съм обърнала внимание, да. Защото има нервна система, ентеричната нервна система, която свързва мозъка с стомашно-чревния тракт. Те си комуникират така мозъка и храносмилателната система доста активно. И точно поради тази причина казвам, че промените в настроението са... Така, сега разбирам защо шоколада. Трябва винаги шоколад да присъства. Разбира се, да, шоколада, между другото, е чудесен антиоксидант. Говорим за шоколадите, които са 70%+, нали? Но човек свиква дори с този натрапчив шоколадов вкус. А какво е мнението ти и на науката мнението за пости, за гладуване, за очистване? Как се очиства тялото от храната? Значи най-много проучвания има по отношение на Рамадан, въпросните арабски пости, но за съжаление, проучванията са основно таргетират хора с диабет. Тоест, рядко ще видим, нали, защото в крайна сметка искаме да видим какъв е ефектът върху кръвната захар на диабетици вследствие на редуциран прием на храна. Така че няма много качествени проучвания в сферата на пости и на нормалния здрав човек. Но със сигурност, пак изхождам от позицията, нали, очакваме ли да се детоксифицираме? Да, със сигурност, когато в тялото не влиза храна, кръвната захар е постоянно ниска, т.е. той има време да се регенерира повече, нали, защото в крайна сметка не е заето да обработва храната. Но по-ключов е момента, когато на захранването, когато човек започне да се възвръща към храната, дали ще се нахвърли над нея или плавно ще започва да вкарва обратно нормалните си хранителни навици, за да може да запази позитивите. Тоест, хубаво е, нали, в крайна сметка, религиозно изхождайки доста хора го правят, но въпросът е как ще се захраним след това. А какви според теб са най-големите грешки, които се допускат от хората при храненето? Нередовното хранене, отлагането на храненето е доста често нещо, което наблюдавам. Значи ставаме с идеята, че ще приемем N на брой калории, съответно ще пропуснем закуската и ще отложим храненията за по-късно, за да може тези N на брой калории да разполагаме с тях. Нали, чисто психологически това е успокоение, но тялото се чувства в опасност в такъв момент и то в никакъв случай не отслабва, защото заключва мазните си клетки, образно казано, и започва да ги предпазва, защото не знае кога ще получи отново храна. Другото нещо... Да. Немислимо, просто не очаквам. Абсолютно. Ценна информация е това, която ти предаваш днес на нашите зрители. Отново се надяваме да дойдеш, защото темата е много обхватна. Ще ни кажеш ли поне 5 задължителни продукта, които според теб трябва да присъстват всеки ден на трапезата ни? Да, значи не искам да се фокусирам върху конкретни продукти, по-скоро така генерален съвет, ако мога да дам, е да се консумират комплексни въглехидрати. Въглехидратите не са враг. Значи те съдържат, изхождайки отново от позицията за предстои учебния ден, хората се връщат обратно на работа, т.е. въглехидратите са основни източник на енергия за мозъка. Когато те не присъстват в менюто ни, съответно има последици на начина, по който се чувстваме и съответно начина, по който функционираме на работното място и в училище. Фибрите, които се съдържат във въглехидратите, все пак ние сме почти 2 кг бактерия, т.е. фибрите са тези, които хранят бактерията в добрата бактерия в стомашно-чревния тракт, което отново има доста така благоприятни последици върху продуктивността ни. Мазнините, мозъка е над 60% мазнина, т.е. може да си представите какво правят ниско мазнините диети, нали?
вече не говоря за кетоната диета, която е свръхприемна мазнина, която често показва, че да, има негативен ефект. Има негативен ефект, но протеина също е изключително важен. Аминокиселините, които идват от протеина, са предшественици на нервни трансмитери, които отново са изключително важни за менталното здраве, цялостното ни състояние на мозъка, на тялото. Така че това са основните групи храни, течностите, добрия водата. Сън, водата. Аз това щях да попитам. Абсолютно водата, съня, защото в крайна сметка може да се храним прекрасно, ако не спим достатъчно, тялото отново не се чувства добре. Така че тези неща, които всички знаем, но се опитваме да направим картината много по-комплексна, което не ни помага в никакъв случай. Нели, благодаря ти много за полезните съвети и интересния разговор. Ще очакваме по-често да ни запознаваш с най-важното, което касае здравословния начин на живот в рубриката на Албена Атанасова. Защото каквото и да си говорим, здравето е най-важното. Разбира се, и аз много благодаря. Беше ми изключително приятно. Ще те очакваме отново. Като си говорим за здраве, няма как да подминем благотворното влияние на билките за нашия организъм. В своята рубрика след малко Албена Атанасова ще ни покаже как можем да отглеждаме билки и вкъщи. Добро утро и от мен! Лечебните растения, или още наричани лечебни билки, са били открити и използвани от традиционната медицина още от праисторически времена. Лечебните растения са много полезни и затова е препоръчително да си отглеждаме някои от тях на терасата или в двора, за да имаме под ръка за лечение на най-често срещаните заболявания. С определени медицински растения можем да облекчим главоболие, стомашни проблеми и дори ухапване от насекоми. Растенията могат да се консумират под формата на чайове, да се използват като добавка към храна, да се прилагат локално като етерично масло или да се консумират като ухапче. За да ви помогнем да решите кои растения са най-подходящи за вас, ние ще изброим някои от най-добрите лечебни растения, техните ползи за здравето и как да ги използваме. Босилекът е основна билка в италианската кухня. Благодарение на витамините и минералите в босилека, както и витамин К и желязо, тази билка е полезна за борба с често срещаните неразположения. Например, манганът в босилека помага за метаболизирането на различни съединения в тялото ви. Свещеният босилек, наричан тулси, е специфичен вид босилек, който произхожда от Индия. Смята се за свещено растение, което се използва в чайове, мехлеми и други, за лечение на различни заболявания, като треска и диабет. Този вид босилек има много по-силен вкус от обикновения босилек. Ползите за здравето от босилека са намаляване на стреса, има силни антибактериални свойства, босилекът е богат източник на антиоксиданти. Укрепва костите и черния дроб и засилва имунитета и метаболизма, като подобрява храносмилането. Може да се използва като добавка към ястия или към сутрешното смути. А защо не и да си направим домашно вкусно песто? Лютият червен пипер добавя пикантност към всяка храна и е популярен детоксикатор за много хора. Пиперът е растение с загряващо, антисептично, антибактериално действие, което стимулира и подобрява храносмилането. Етеричното му масло се добавя към масажни кремове за облегчаване на болки в ставите. Лайката има висока концентрация на антиоксиданти, което я прави чудесно растение за облегчаване на различни заболявания. За спокоен сън опитайте комбинация от етеричните масла на лайка и лавандула. Може да ги затоплите в арома лампа. Локално приложена лайката притежава противогъбични, противовъзпалителни свойства и е отлично средство за сърбяща и възпалена кожа. Най-често се приема под формата на чай. Следва глухарчето. Трябва да помислим два пъти преди да премахнем тези досадни глухарчета от предния си двор. Глухарчетата не само са годни за консумация, но и са пълни с ползи за здравето. Тези лечебни растения са богати на витамин К, витамин С, желязо, калций и други. Тези витамини и минерали помагат за поддържане здравето на костите и черния дроб. Всички части на глухарчето са полезни. Например, корените от глухарче обикновено се използват за чайове.
Листата се използват като салати, а сокът от глухарче е чудесен за кожата. Колкото и да е хубаво да имаме зеленчукова градина, смятам, че за начинаещи е най-добре да започнем с билкова градина. Тя изисква минимални усилия и е лесна за отглеждане. Плюс това получаваме полза от това, че можем да консумираме нещо, което е здравословно за нас. Не се нуждаем от огромен парцел, за да извлечем ползите от отглеждането на пресни билки. Лесно можем да ги засадим в една саксия. Дори да нямаме двор или да живеем в апартамент, можем да имаме собствена билкова градинка. Това, което ни трябва, е саксия, малко почва и семена, за да започнем. А когато имаме собствена билкова градинка, можем да отглеждаме здравословни, свежи и органични билки, които да подобрят здравето ни по много различни начини. Като подсилване на имунитета, детоксикация, лек срещу обикновени настинки, храносмилане, главоболие и стрес са само няколко от нещата, с които билките могат да ни помогнат. Ехинацеята – това е едно лилаво, красиво цвете, което обикновено се използва за чай за укрепване на имунната система. Тази популярна билка се използва най-често за успокояване на възпалението от обикновената настинка, като облекчава горните дихателни пътища. Важно е да се отбележи, че ехинацеята може да причини негативни ефекти, като гадене и виене на свят, ако се приема последователно в големи дози. Популярна по целия свят е и лавандулата, превърнала се в едно от най-значимите растения с редица приложения. Великолепният аромат на лавандулата и нейното етерично масло често се използват за пълноценен сън, за облекчаване на депресия, тревожни състояния, както и за стомашни проблеми. Растението от дълги времена служи за успокояване на нервите, за подобряване на настроението и за отпускане на мускулите. Лавандуловите цветове се приемат под формата на запарка или се прибавят към водата във ваната. Прилагайте неразредено етерично масло, за да облекчите ухапвания от насекоми. Цветята невен са ароматни растения, към които мнозина се обръщат, за да подобрят цялостното си здраве на кожата. Има ги в почти всеки двор. Те са малки, ярки, оранжеви цветя. Тези цветя притежават много антиоксиданти и други здравословни съединения, което ги прави идеалният избор за отглеждане в дома. Тези растения не само поддържат тялото ви здраво, но и предпазват от насекоми. Много хора страдат от разширени вени и ако сте сред тях, може да наберете една чаяна чаша цвят от невен и го залейте с зехтин, колкото да го покрие. Затворете плътно съда и го оставете на тъмно място в продължение на 20 дни. Задължително е през ден да разклащате съда. След 20 дни може да прецедите и да използвате маслото за лекуване на разширени вени. Важно е да запомним, че винаги трябва да проверяваме с лекаря си преди да консумираме или използваме нещо ново за тялото си. Ако решите да отглеждате някои от тези растения, не забравяйте да полагате правилните грижи за тях и се въздържите от използване на пестициди или други вредни химикали за вашите растения, за да сте сигурни, че няма да допуснете химикалите вътре в тялото си. С това ви казвам довиждане. Останете с предаването ни до края. Днес във вълшебните минутки на нашия малък специалист Алекс ще видим какво здравословно решил да ни приготви. Здравейте! Ето магазина, където сте паразуваме. Сега сте ви покажа как купувам любимата ми храна. Сега ще ви покажа кои са ми любимите зеленчуци, домати, чушки, ето лука и малко магазина, краставица и ги слагаме тук. Сминахме зеленчуците, сега сме на плодовете. Сега ще вземем грозде и към първо преди да вземем зеленчуците. А плодовете не ви покажа кои са ми любими плодове. Ябълки, круши, жълти ябълки, лимон, какао. И
вътре има много витамини и така човека става голям. Точно и така можем да растем се и да станем големи. Вземем и още една, дали имаме три. Сложихме плодовете на касата, сега ще ги вземем. Ще ги сложим ето тук. Щом ще направя салата за обяд и ще си спия витамините. Чао! Когато си говорим за пътуване, често свързваме очакванията си и с нещо вкусно за хапване. Да видим къде ще ни заведе днес редакторския екип. Днес ще ви отведем до едно родопско село, където може да се насладите на най-чистата и вкусна селска храна и на едни от най-красивите гледки в България. Потегляме към село Равногор. Странно, но факт. Проучване на НАСА доказва, че село Равногор в Родопите е най-екологично чистият район на Балканите. Пътят минава точно през град Брацигово. Гледките са неописуемо красиви, докато се стигне на високо вземен, горско-зелен рай, един от многото по нашите географски ширини. Селото е сгушено от всички страни с китни поляни и възвишения, а аромата на цъфнали растения по това време на годината е неописуем. Тук е и големият кръст с надпис «Бог да пази България». Центърът на селото е изключително чист, подреден, с хубава архитектура и поддържани къщи. Тук всеки любител на вкусната храна, приготвена от екологично чисти продукти, може да се наслади на местните специалитети, приготвени майсторски по традиционни родопски рецепти. Може би най-вкусните картофи по българските земи са точно на това място, а посещението в мандрата за сирене и кашкавал ще ви убеди, че няма по-вкусни от млечните продукти, произведени в планинско село. Храната е домашна, автентична и божествено вкусна. Съвсем наблизо до Равногор са Бекови скали, едно от най-живописните панорамни и романтични гледки в България. Преминава се покрай параклис Свети Илия, където се провежда ежегодно и гайдарско нацвирване. Да се любува човек на зеления рай, който ни облива от всички страни, е добра покана и да не спираме да се разхождаме. Местността Тулука е исторически и природен резерват, намиращ се северо-западно от село Равногор. Тук наистина човек попада в приказка заради красивите поляни и прохладната гора. В района преобладава бял бор и смърч, които са под защита на закона и натурална ароматерапия за човешките възприятия. Местността Тулука е вилна зона, намираща се в гората, където можем да отседнем в някои от многобройните къщи за гости, спокойно сгушили се в прегръдките на Родопа планина. Мястото спира дъха с невероятния си изглед и заради тръпката да се видят красивите води на язовир Въча. Здраве ще рече да ти се яде хляб, да ти се пие вода, да ти се доспива след зале слънце. Сутрин да ти се става рано и като станеш, да ти се иска да размахаш ръце, да изпънеш гърди и да дишаш дълбоко и да ти се ходи пъргаво и надалеч. Здраве ще рече да те радва слънцето, да обичаш вятъра, да оставяш, да те брули и да ти се иска да те понесе със себе си. Да ти се среща човека, да искаш да му се усмихнеш и да му заговориш като на свой близък. Да чуеш и да му кажеш сладка дума, да ти се пее, да не помисляш никому зло и ако те наскърби или обиди някой, да си готов да му простиш. Здраве ще рече всичко да те радва и да ти се иска всички да радваш. С тези думи, извадени от бабиния съндък, завършваме днешните пътеки. Очаквайте ни отново следващата неделна сутрин, когато ще ви заведем в Центъра за рехабилитация и размножаване на костенурки в село Баня. Ще ви срещнем Сиво и Ива и ще ви запознаем с най-дружелюбните костенурки в България. Животът ни е даден, за да го живеем в радост.